track. Маргарита Ралев се казвам, дизайнер съм. Това го правя от близо 20 години и съм завършил инженерен дизайн, което ми дава супер силата да измислям продукти. Всъщност си представях, че ще направя бордова игра, която обаче е за всички. Тоест не е за дъщеря ми, която е на примерно 4,5 или 5 години, ами е за дъщеря ми, която по принцип е дъщеря и ще порасне и стане и на 24 години. И нали си представях, ако в момента мога да игра примерно шах с моя баща, да измисля някаква такава непреходна игра, която всъщност да бъде класика и да може да се играе през целия живот на хората. Вместо 52 карти, тук са 70 магнитни чипа, вместо еднолицеви, тези чипове са дволицеви, вместо да могат да се слагат в една равнина, както се играе с карти, при чиповете те могат да се правят в пространството да се съединяват. Тоест, ето примерно така седат чиповете или примерно се правят формички. И всъщност нали, това дава математически много повече вариации за игра. И смятаме, че ще зарадваме много хора. Тези, които го имат като тестови комплект, приятели, познати около мен, всички са доволни, че децата са далеч от екраните и си играят с часове и е нещо, което е наистина интересно.